Добре, следващият ни лектор е Радослав Марков. Той ще бъде без презентация, така че логото на OpenFest е супер. Това, което всъщност сега ще кажа, е репеткюшен от моя голяма презентация точно преди пандемията в чужбина. И това ще е нещо като трейлър на една наистина по-голяма презентация, която е важна за общността и предполагам, дай Боже, следващия път да можем да издискутираме надълго на широко. Сега само ще поставя базата. Open source не е панацея. И сега ще сипя лъжичка с катран в целия елей, който се изля тук до сега. Става дума, че има два вида open source. Един е open source, се прави от ентусиасти, комюнити, дори голяма комюнита, която обаче е съставена от кодери, чат-пат някой програмист. И те добре програмират, но не са наясно със същността на проблема, който решават. В резултат се получава някакъв крапи open source, който по-скоро компрометира идеята за open source, изпилява нервите на хората, които се опитват, отколкото да решава проблема. На другата страна, това са open source, зад който стоят много сериозни хора или организации. И този open source е много внимателно направен, той се базира на стандарти. И тук сега ще дам, за да разберете същността на проблема, моя любим пример. Казвам, той е един от многото примери, които съм се сблъскал през годините. В областта, примерно, на цифровото кино. Там някакви ентусиасти правят някакви програми за менажиране на файловете в цифровото кино, за енкодване в тъй нареченото DCP. Проблема на тези ентусиасти е, че набора от стандарти за това да се направи платен, струва около $800 и го няма в тракерите, тъй като е строго специализирано. И те съответно какво правят? Нещо чувъркат, опитват се да направят ревърс инженеринг, но вие знаете, че ревърс инженеринга е много сложна работа, много по-трудно е да се направи от луканка прасе. Така че това, нали, в крайна сметка дава резултати, такива, че вече 15 години го дебъгват това нещо и не могат го дебъгнат, не могат да тръгне като хората. От другата страна на барикадата, това са академията, тая същата, която раздава Оскарите, и тя има Open Academy Project, където са направили два сериозни open source проекта, които професионално, с отчитане на стандарти, с ангажиране на хора, които пряко се занимават, поддържат една сериозна база и там нещата не просто работят, а са едно много добро допълнение, дори бих казал заместител на правят на тези, които са closed source програмите. Другото, което е другия вид open source, подобен на този, зад който стоят такива големи институции, това е хората, които са измислили даден стандарт. И тук е моят любим проблем е с MHXF стандарта за видеофайлове, това е професионалният стандарт. Разни юнаци се опитват да правят нещо из GitHub-а, но човека, който измислил стандарта, на който му викат мистер MHXF, направи програма, която чете и кодира MHXF-ове, която, разбира се, може да очакваме, че най-добре ще върши това нещо. И поради тази причина аз разделям стандартите на open source на два вида. Едните са ентусиастки, които трябва да бъдат забранени със специален закон, тъй като те компрометират идеята за open source, губят време, нерви и така нататък. И другите са open source, зад който стоят тежки институции или хората, които са измислили нещата и който трябва да се промотира. Така че open source, да, но не на всяка цена, не от всеки и както всичко въобще е останало, не може соло и поло да прави всичко. Просто трябва да се знае кой как може да прави open source и на кого трябва да е забранено с закон и затвор. Благодаря.